Срещам с един 25 годишен мечтател. В разгара на празниците най-голямото желание на младия архитект Камен е да пребори рака. Неговата история разказва Карина Георгиева и Кирил Караджов. Камен е млад мечтател, роден в Габрово преди 25 години. Той завършва архитектура в София и по време на следването си започва да обучава други млади архитекти в използването на сложен софтуер. През 2009 година Камен става част от фондацията Стартъп. Стартъп представлява група от млади хора, ентусиасти, които вярват в мечтите си, в идеите си и вярват в това, че могат да ги реализират тук в България. И освен това вярват в това, че има смисъл да помагат на другите. Така Камен мотивира младите хора да останат в България и да се борят за нейното бъдеще. Той искрено вярва, че човек е роден на дадено място, защото там има нещо, за което той е създаден да промени. Това, което искам, го правя. Това, което искам да променя, е да дам възможност на хората, които осъзнават, т.е. на осъзнатите хора, възможност да реализират идеите си по-лесно и да им дам повече вяра. Вяра в това, че има възможност да променят света. Изпълнен с вяра и оптимизъм за по-светло бъдеще, един ден Камен разбира, че страда от рядка болест. Пресента на 2011 година започна подуване на четвъртия пръст на левият ми крак, което първоначално изглеждаше като нещо много невзрачно и малко. Направих биопсия, която представлява взимане на малък материал от пръстчето ми. И тази биопсия се изследва, съответно тези клетки се изследват и според специалисти, които ги изследваха, имаше наличие на така наречените злокачествени клетки. Като първото изследване, което правят те, че го гледат под микроскоп, там не даде много ясна. Самите клетки са така наречените нискодиференцирани, т.е. не е ясно какво е точно. Следващото изследване, наречено имунохистохимия, с което се третират клетките с различни химикали, дава основно две диагнози. Сарком на Юинг и друг вид сарком, като основното мнение, че е сарком на Юинг, но всъщност то не е на 100%. След поставената диагноза, лекарите ампутират пръста му. Въпреки позитивизма на Камен и интервенцията, само след няколко месеца се появява ново образование в бедрената област под таза. И този път туморът се развива много бързо. Сарком на Юинг е заболяване злокачествено образование, което злокачествено раково образование, което засяга предимно костите, понякога и меките тъкани, в моя случай е меките тъкани. Характеризира се с това, че се развива изключително агресивно и бързо и застрашава живота в огромна степен. В България има едва 10 до 20 подобни случая и затова лечението тук не е достатъчно развито. За да оздравее Камен, трябва да се лекува в чужбина. Лечението ще излезе между 50 и 300 хиляди евро. Сума, която момчето няма как да си позволи. В момента са събрани над 50 хиляди лева, за което съм изключително благодарен на всички, които са направили своя жест и са ми дарили пари. Отскоро тече кампания за набиране на средства за лечението на Камен в чужбина. В нея участват много негови приятели и колеги. Кампанията, която стартирахте за събиране на средства, се казва Кометите на Камен. Защо точно кометите? Нашия колега и приятел Благо го измисли. Всъщност Кометите на Камен, така то се роди внезапно, но като го размислихме, открихме много дълбок смисъл, защото човек седи и вижда падащата звезда и си казва, пожелавам си нещо си. И решихме, че всъщност ако всеки един човек направи нещо малко за твоето желание, то може и да се сбъдне. По време на коледната еуфория Камен си пожелава само едно. В момента мечтата ми е да бъда здрав. Има много други мечти, но те в момента не са важни.